Вие слушате подкаст Системна терапия и практика с Борислава Мечева и Петя Варчева. Здравейте, аз съм Боби Мечева. В днешния епизод ще обясня според мен най-важната от общо 7-те аксиоми на комуникацията. Аксиома 1. Невъзможността да не се комуникира. След около 70 години еволюция на системния модел във фамилната терапия, аксиомите на комуникацията все още са важна фундаментална концепция. Те са популярни не само сред фамилните терапевти, но и сред хора, които се занимават с журналистика, връзки с обществеността, бизнес, медии и организации. Човешката комуникация е комплексна, има много нива и процеси в нея и е много интересна за изучаване. Ще перифразирам какво пишат Руди Далус и Рос Дрейпър в Introduction to Family Therapy. Комуникацията е едновременно послание и действие. Говоренето, например, не е само коментар или описание, но и действие само по себе си. То може да предизвика последващо действие от другия или от другите. Също така, ние имаме способността да правим все по-високи нива на рефлексия. Мога да действам, мога да мисля за моето действие, мога да мисля какво е моето мислене относно моето действие и така нататък. Това не е просто философско отклонение. В отношенията тези многопластови процеси могат да създадат проблематични ситуации понякога. Например, ако единият партньор каже «Не ме дразни, постоянно го правиш», тази комуникация съдържа класификация на действието. Обозначава го като дразнене. Освен това, съдържа обобщаващо изявление колко често това действие се случва във взаимоотношението. Думичката постоянно. Следователно, другият партньор има сложна задача да избере на какво да отговори. Дали да оспори класификацията на действието, примерно не те дразня, просто искам да ти кажа еди какво си. Или да оспори обобщението на това колко често се случва. Защо да е постоянно? Или да оспори и двете. Или да отговори на отношението, което възприема. Например, ако го възприема като акт на критика или на агресия и да отговори ти отново ме нападаш, ти пак ми викаш. Дали вторият партньор ще третира комуникацията като критика или агресия е свързано с невербалните характеристики на комуникацията. Тона на гласа, позата, мимиката. Свързано е и с историята или контекста на връзката. Това може да е непосредствената история, например, дали са били в конфликт или са се шегували. И дългосрочната история. Какъв вид връзка смятат, че имат. В допълнение, други контекстуални фактори, като например къде се намират, преди важен преглед или в супермаркета или в леглото, също могат да повлияят на това, как се тълкува комуникацията. Мисля, че този пример на Далус и Дрейпър дава добра илюстрация за многото нива и процеси, включени в един кратък комуникационен момент. През 60-те години на миналия век Пол Вацлавик предлага прагматична теория на комуникацията, която все още е фундаментална за системното мислене. Той излага идеята, че базовото разбиране на комуникацията може да се сведе до 7 основни аксиоми. Сега подробно ще разгледам аксиома 1. И така. Аксиома 1 гласи: не е възможно да не се комуникира. За да разберем какво означава тази аксиома, първо трябва да кажем, че комуникацията не са думите или говорът, а цялото въплатено поведение на човека. Защо не може да не се комуникира в една междуличностна ситуация?
Както пишат Пол Вацлавик, Дон Джаксън и Джанет Бивин Бавелас, автори на книгата «Прагматика на човешката комуникация», или, както и казваме за кратко, прагматиката, авторите на прагматиката казват, че поведението няма противоположност. Няма такова нещо като неповедение. Или казано още по-просто, човек не може да не излъчва поведение. Така, ако приемем, че цялото поведение в една междуличностна ситуация има стойност на комуникация, следва, че дори човек усилено да се опитва да не комуникира, той има поведение и това поведение ще бъде разчетено по някакъв начин от другия. Тоест, някакво послание ще бъде предадено. Дали човек прави или не прави нещо, дали говори или мълчи, всичко има стойност на послание, т.е. на комуникация. То влияе върху другия, другия схваща посланието и на свой ред реагира. Ето няколко примера. Ако съсредоточено гледам в телефона си, може би другият в тази ситуация ще схване посланието, че не искам да ме заговарят. В някои междуличностни ситуации да отвърна поглед или да гледам в страни може да бъде прочетено като срам или като грубост. Съпругата може да прочете блуждаещият поглед на съпруга си като това, че той не я забелязва и на свой ред да реагира много емоционално. Съпругът може да прочете това, че тя закъснява след работа или се бави навън с кучето, като нежелание да е вечер с него. Детето може да интерпретира мълчанието на родителя много различно от намерението на родителя. И така нататък. Има още много примери, но спирам до тук с примерите. По-важното е, че всяко поведение е комуникация. Не можем да кажем, че комуникация се осъществява само ако е преднамерена, съзнателна или успешна. Или иначе казано, само когато се появи взаимно разбиране. В прагматиката има един забавен пример за пътник в самолета, който седи до бъбрив пътник, който от своя страна се опитва да го заговаря настойчиво. Разбира се, ситуацията е такава, че не може да бъде напусната. Какво би могъл да направи мълчаливият пътник в тази ситуация в опита си да не комуникира? Първият вариант е да се осмели да откаже директно да разговаря. Например, не ми се разговаря сега. При този вариант рискува поведението му да бъде разтълкувано като неуважително или неучтиво. Вторият вариант за мълчаливият пътник, би бил да приеме комуникацията. Но пък така той вътрешно ще се ядосва на себе си и за своята слабост и несправяне в ситуацията и вероятно ще се опитва да бъде максимално лаконичен. Третият вариант е така наречената дисквалификация, както я наричаме, да се опитва да дисквалифицира комуникацията. Едновременно да комуникира на ушким, но пък да отрича, че комуникира. Това мълчаливият пътник може да направи, като включва противоречия, т.е. сам на себе си противоречи в това, което казва. Или да се изразява с шаблонни изрази, да говори общи приказки, да се движи по повърхността и да не казва нищо съществено, да сменя темата или да скача от тема в тема, буквално да тълкува преносните и преносно да тълкува буквалните значения. Да изважда нещо от контекст и да променя значението му, като го поставя в друг контекст, или пък да отговаря на въпроса с въпрос, като по този начин пак отклонява темата. Мисля, че е достатъчно човек да си пусне интервю на настоящата ни министърка на финансите Петкова или на вице-премиера Дончев, за да види виртуозност на умението за дисквалификация на журналистически въпроси и просто като учебник по нищоказване да звучи това интервю.
Но да се върнем при мълчаливия и бъбривия пътник в самолета. Има и четвърти вариант, когато човек преживява себе си като наистина хванат в ситуация на капан. Пътникът, който не желая да разговаря, нарекахме го мълчаливия пътник, може да се прави на заспал, на глух, на неразбиращ езика, на пиян или на имащ главоболие. Тогава обаче нещата може още да се усложнят за него. Ако се преструва, може би ще го гризе съвестта, че мами. Едновременно с това може и да се ядосва на слабостта си, че се е въвлякал в ситуацията. И още, може би ще се чувства зле, че все пак е неучтив в цялата тази ситуация. И всъщност той е сложен в капан от вътрешно преживяни и външни изисквания на ситуацията. За да излезе от този капан, смятат авторите на прагматиката, човек ще трябва не просто да се престори, че му има нещо, а да убеди себе си, че му има нещо. Примерно, като развие симптом. Подчертавам, развиването на симптом не е съзнателна маневра в комуникацията, просто човек вижда и преживява ситуацията като напълно нерешима, с толкова много вътрешни и външни изисквания и преживява безсилие в нея. Интересен анекдот е това, което пише Маргарет Мид за разликата между американската и руската личност. Ако не желая да отиде на дадено парти, американецът ще се обади и ще каже, че го боли глава, докато руснакът наистина ще го заболи глава. Чудя се дали този анекдот има продължение. Примерно, че ще го заболи глава и едновременно ще отиде на парти с главоболие. Но, така или иначе, главоболието е симптом и авторите на прагматиката смятат, че симптомът също е форма на комуникация. И за да не звучи целият разказ като един капан, все пак ще кажа, че във времената, когато е писана прагматиката, не е съществувал удобният и напълно общоприет в днешно време комуникационен ход да поставим слушалките в ушите си и да си слушаме нещо на устройството, изолирайки се от ситуацията. Невъзможността да не се комуникира е явление, което представлява нещо повече от теоретичен интерес. То е неразделна част от дилемата на шизофренията, пишат авторите на прагматиката. Ако наблюдаваме шизофренното поведение, без да мислим за етиологията на това разстройство, ако се фокусираме само върху настоящия момент, изглежда, че човекът с шизофрения се опитва да не комуникира. Той или тя може да опитва да не комуникира чрез безсмислиците в говора, дисквалифициране на комуникацията, т.е. чрез мълчанието, затварянето в себе си, неподвижността или, както казват авторите, мълчанието на позата. Но всичко това е поведение и следователно комуникация. Така човекът с шизофрения е изправен пред невъзможната задача да отрича, че комуникира и същевременно с това да отрича, че отричането му е комуникация. Ние не знаем дали това е намерение, но това, което този човек изглежда, че се опитва да направи и вероятно постига, е да избегне ангажирането в отношение. Аз бих перифразирала така: да избегне да комуникира своя дефиниция за взаимоотношението. Какво имам предвид? Може би ще стане по-ясно в следващия епизод, когато ще се опитам да обясня аксиома 2. Но така, в своите изследвания на шизофренията, Бейтсън и колегите му наблюдават, че комуникацията на човека с шизофрения всъщност има смисъл и е напълно адаптивна в семейната ситуация на Double Bind. Петя има епизод, един от предишните за Double Bind и може да чуете нейния разказ. Авторите на прагматиката дават пример с едно семейство Грек,
в което госпожа Грег непрекъснато се усмихва, докато разказва истории за това колко невнимателен, агресивен и дори жесток е бил нейният син Хю към нея. Когато той реагира с гняв на нейните критики, тя се усмихва допълнително и обяснява, че ето това е пример за поведението на Хю. По същия начин, ако Хю се опитва да бъде мил или любящ към майка си, тя му напомня колко агресивен е всъщност. През по-голямата част от времето на сесиите, решението на Хю е да се държи по нелеп начин, което му позволява да не бъде нито ядосан, нито любящ. Тоест, той отрича, че комуникира и отрича, че комуникира по този начин. Тоест, не отрича, че се ангажира в отношение. Или избягва да се ангажира в отношение. Важен въпрос е какво движи подобен модел на противоречие от страна на родителите. В описания случай – майката. Бейтсън и колеги твърдят, че това са тревоги и несигурност, дълбок страх от потенциално отхвърляне у майката. Например, госпожа Грег може би се е страхувала, че ако покаже повече автентичност, може да бъде отхвърлена. Би се чувствала застрашена също, ако детето получи подкрепа или развие привързаност с друг възрастен, например учител. Тогава, с нарастващо безпокойство, тя би се опитвала да прекъсне такава друга привързаност и да върне детето при себе си. За съжаление, тези ранни теории и описания звучат много обвиняващи майката. Затова и са доста преосмислени в последствие. Джон Уикланд, например, през 70-те разглежда подобни ситуации на дабълбайнд като триаден процес. Има триада, например, двама родители и дете, или друга триада, и в нея обикновено майката е или се чувства в безсилие в системата от отношения. Вариант на дабълбайнд е също детето да получава взаимно отричащи се послания от единия или от другия родител, или от единия и другия грижещ се значим възрастен. Днес нашето разбиране е, че начинът, по който единият родител родителства, зависи от начина, по който бива или не бива подкрепен от другия. Или иначе казано, колко добър е единият, зависи от това, какви са отношенията му с другия. И тук не става въпрос за майка, баща или пол на родителя, а за качество на техните взаимоотношения. Невъзможността да не се комуникира има отношение към още един вид ситуации, в които вероятно много колеги ще се разпознаят. Това са тези ситуации, в които в семейната сесия родителите правят невербални знаци на терапевта. Мимика, посочване на нещо с поглед, жестове с глава или с ръка. Така, сякаш детето няма да ги улови, няма да означават нищо за него, сякаш няма да схване посланието в тях и посланието за забрана да се коментира върху това, което току-що е било комуникирано. Или иначе казано, комуникират с терапевта, но отричат, че комуникират с детето. Такива родители комуникират с думи една версия, която обичайно държат да поддържат, невербално комуникират друго, като едновременно се държат така, сякаш отричат, че второто е комуникация. В тази ситуация обикновено детето се чувства нелепо, а терапевтът е изправен пред дилемата как едновременно да утвърждава авторитета на родителите, но и да не допринася към вредата за детето. Много ми пасна един израз, който прочетах в текст на доктор Пламен Димитров от сборника "Как живеем", който добре описва подобна ситуация. Изразът е натрапена неавтентичност. Той го използва във връзка с работата си с семейство, където родителите непрекъснато дисквалифицират разговора за преживяванията на децата с различни комуникационни маневри и вербално поддържат семейната фантазия,
че те са изключително отговорни за възпитанието и изключително загрижени за благополучието на децата си родители. Доктор Димитров цитира шотландският психиатър Р.Д. Ленг, който, тук цитирам текста на доктор Димитров, който разкрива как подобно пренебрегване и манипулиране на детските чувства и преживявания в семейството в името на запазването на семейните митове и фантазми може да доведе до това децата да загубят доверие във валидността на собствените си чувства и преживявания, а така и увереността в собствената си значимост. В подобна атмосфера децата вече не знаят какво е правилно и вярно за тях самите и какво не е. Щом собствените им преживявания се отричат и изкривяват от родителите им, които им налагат други преживявания и им казват какво да мислят и чувстват, то на тях им остава само възможността да започнат да се преструват, да заемат фалшивата поза, както я нарича прецизно Ленг, в която губят реалната си представа за своите истински преживявания, действия и отношения в света, този около тях и този в самите тях. Край на цитата. В обобщение, приемайки, че цялото поведение е комуникация, не мислим само за едно монофонично съобщение, а за флуидно и многостранно съединение от множество поведенчески форми – вербални, тонални, свързани с позата, контекстуални и така нататък. А различните комбинации помежду им изразяват смисъла едно на друго и създават изключително разнообразие в посланията. Благодаря ви, че слушахте епизод 9. Завършвам с цитат на Вирджиния Сатир. Чувството за собствена стойност процъфтява само в атмосфера, в която се ценят индивидуалните различия, грешките се толерират, комуникацията е отворена, а правилата са гъвкави. Уютни февруарски дни. И до скоро!